Здравейте отново, може би се чудите защо сме тук, а не сме там горе. Тавана ли протече? Не, това е секси петък, дами и господа. И не можем да правим абсолютно всичко, каквото си искаме, дори да променяме декора на студиото, за да играем на алкохолна рулетка с нашите гости в секси петъка. Ивайло Захариев и Климентина Фърцова. Сега ще си признаваме неща, докато играем на тази рулетка, но ние може да си говорим за всичко останало. Например, ти имаш група. Да, музикална група. Музикална група. Ако ми беше казала музикална формация, щях да те питам хора, връбчетата, как я върви. Нямаш музикална... И кажи, хеви метал, рок, какво е? Рок, алтернативен рок. Добре, ти какво правиш там? Там свиря на синтезатор и пея. Но и участвам в писането на текстове. А имате ли албуми, неща, имаш ли... Аз ти казвам, че имам страшен късмет. Одобриха ни един проект към Национален фонд култура и сега си записваме първи албум. Ето това е късмет. Наистина, аз доколко... Нямахме ли в бенда такъв случай отново помощи? Ами браво на, да кажем, на държавата или на фонда култура или на който човек отговаря, че се дава пари за хубава музика в България. Едни контролирани аплодисменти за тях. Той за кино се дават пари. Дават се някакви пари, да. Ма не толкова... Не така както би трябвало да се даде наистина за добри филми и да е повече. Аз тук бих отворил една дискусия, с чуда дали да отварям понякога. Затова трябва ли държавата да дава пари, за да се прави кино? Когато, за мен е много странно. Когато е ограничила на благодеятели да дават пари за кино, тя трябва да се грижи. Ако иска да отвърже наистина фирмите, като ги облекчава от данъци, по такъв начин няма да има нужда тя да се грижи за киното. Така ще може бизнеса да наистина много повече да даде. Но в момента в България това го нямаме като закон. Така че да може наистина да... Ето още една идея. Да имаме меценати. Те се знаят. Добре, сега направихме го професионално. Хубаво започнахме. Но мисля, че понеже е секси петък, имаме шотове пред нас, имаме рулетка. И правилата са много прости. Аз завъртам рулетката, след което ви задавам въпроса, който отговаря на номера, на който се е паднал. И вие пиете шот с алкохол. Кой иска да започне пръв? Дамите. Заповядай. Нека дамите да започнат. Връткам. Така. Не трябваше ли аз да си го завъртя това? Не, аз съм крупия. Аз съм завършил курс по крупиеизъм. Добре. 22, шот номер 22, то е, избери си шот. О, точно исках червеното. Е, това. И това 4,22, бе 22. 4,20. Трябва да изпия шот. А я ще ти задам въпрос. Добре. Така. На 22. А, ето. В твоята група има ли групита? Групита? Сами кажи, че не знаеш какво е групита. Аз наистина не знам какво е това. Момчета, да й разкажем какво е групита. Така, скъпа Климентина, когато имаш хеви метал и каквато и да е била банда, алтернатив най-вече, също става, групита са онези жени, които ходят на всички концерти и след това причакват бандюгите бекстейдж. Има една песен на Майкъл Джексън, Дърти Даяна. Е, Дърти Даяна е най-дърти групито, което някой човек може да се сети. Да. Да разбирам, че нямате групите във вашата група. Ами нямаме, обаче кой знае след 5-10 години може и да имаме. Да, аз мисля, че след 5-10 минути след твоето участие вече ще има групата. Къде ви е следващия концерт, знаеш ли? Ами не знам, сега в това положение. Добре, ще имате групите. Нека колко жени има вашата банда? Две. Аз и Мелин Ердинч, която също е актриса. Не ви е лесно. На мъжете, особено в тази група не има. А ти как си с почитателките, бе, Ивайло? Получаваш ли? Също знаеш ли какво? Я ще завъртим, я ще ти задам въпроса. Добре, давай. Е така, защото не се отговаря на тези... Не, без шот не отговарям. Така, да, без шот не отговаряш. 23, добре, 22, 23, всяко следващо е 24, аз ще я да пусна топ и да се покръста малко. Така. Ей тук. Взимай. Ей, това е. Прозрачно изглежда. Дай му! Ето това е петъка вече. Аз дали ще пия днес, обаче не знам. Не знам. Кажи ми, Ивайло, неприлични предложения от фенки. Получаваш ли редовно и последно? Кога? Не знам доколко са редовно, но да, получавал съм всякакви предложения. Отблъскваш ли ги или въобще ги игнорираш? Ами, опитам се така джентълменската да наистина да спръне процеса. Аз не знам какво да правя, защото има примерно в Инстаграм. Най-вече в Инстаграм. Да, там е най-вече в Фейсбук. Вече никой не пише. В ТикТок, ако някой ти пише, никога не отговаря, защото са много малки там. Но в Инстаграм има някакъв баланс. Да. Има баланс, но те пишат на някакви работи. Ми много те харесвам. Много си хубав. И как се отговаря на такова нещо? Какво да правиш? Благодаря.
Благодаря. Да, после почват някакви други неща. То после лавина те започват. Задължително е не отваряш снимките, да. Не отваряш видеята. Никога. Абсолютно това е вярно. Видеята никога не се отваря. Не отваряш видеа, никога не отваряш снимки. Особено ако са пратени от мъж, аз никога не отварям снимките. Защото знам от какво е. Мъж не съм ми пращали. Не знам, не знам. Аз, това е нормално. Да, аз се считам за прилично изглеждаш млад мъж и ми пращат и... Пенис. Не, говоря, че не са ми пращали видеа и снимки. Не писали са ми, да. Но до там не са стигали. Продължаваме, Климентина, с теб. Добре. Завъртаме рулетката. Mm-hmm. Ти си непричите предложения, получаваш ли? Не, това ще мине предаване. Аз имам доста интересна история, между другото. Каква е тя? Вижка с колена, даже. Да видим какъв въпрос ще се падне. Не, ти вече тръгна да отговаряш и отговаря на тази интересна история. Ама то не е по-скоро предложение, а беше доста странно нещо, което ми се е случвало. Имаше едно момче, което ме следеше. Не знам откъде знаеше къде живея. Оставаше ми подаръци, шоколадчета, бележки и такива неща на вратата. Обаче един ден намерих долу пред входната врата една дъска, дървена, на която пишеше с големи букви Тити Акбар. А Тити съм аз, в смисъл. Така, така ми казват на Галено. Тити Акбар. Да, нали Аллах Акбар? Да, Тити е велика в такъв случай. Това означава. И това беше най-странното нещо, което ми се... Притесни ли се тогава? Да, да, беше доста плашещо. А разбрали кой е той? Да, знам кой е. През цялото време си знаела, да, кой е той. И след тази дъска, на какво направи, освен ограничителна заповед? Ами, нищо, нищо просто не си направил. Живееш ли още в Страга? Не съм го срещала. А това се случва в Пловдив? Не, това в София. Аз съм от София. Нещо много сега. Що питам се за топ? Ти само играеш в Пловдив. Не знам. Играе в София. Играеш и в София. Къде играеш? В театър София. В театър София. Всичко е София, значи, в такъв случай. Завъртам рулетката. Хайд. Аз малко бавно. Номер 10. Шот. А, така. И въпрос за номер 10 е... Ей, това червеното. Коя е най-тъпата свалка, на която си била свидетелка? Ми тази, която разказах тук. Това за мен е въобще не е тъпа свалка, като трябва да съм честен. Това въобще не е тъпа свалка. Еми, виж, ако пишеше ти ти обичам те, по-добре щеше да бъде. Да, да, ма беше зловещо. Е, зависи. А ако го е написал с нокът и кръв, е още по-зловещо. Да. Това ли е най-тъпата свалка? Не, най-тъпата. Е, най-тъпите са си здрасти, искаш ли да се запознаем? Аз един таксиджия, между другото, веднъж ми каза най-добрата свалка, на която един мъж... Няма отказ. Няма отказ, като говорим за запознанство. Приближаваш се до жената и казваш, извинявай, как няма да ти се стори като някакъв крип, ако поискам да се запознаем? Защо гледаш мене, извинявай. Не знам, що гледам, не, защото споделям опита. Добре, давай. Не искам и тя да ми каже после, че аз съм някакъв крип. Но това е въпроса. Искам да се запознам. Той казваше един вид, искам да се запозна с тебе, да, без да искам да изглеждам такова. И жените хитро, да, първо подават ръце. Какво? Как няма да бъде нагло да се запозная с теб? Те пита човека. Аз те питам, да. Ти си жената на обекта на желанията в този момент. И те, жените, си подават веднага ръката. Да. Защото прескачаш в запознаването и все едно вече... Вече се знаете как няма да бъде кофти да се запознаш. Нещо за... Цак. И какво? Добре, според тебе, по кое е правилният начин? Виж как работи. Правилният начин се запознаеш някой, за да не е нагло. Да, и все пак искаш да е някаква свалка, все пак. Не знам, бе, просто идваш и се запознаваш, казваш, искам да се запознаем. И това работи? Ме вземеш и проработи, защото аз харесвам директни хора. Напросли това предаване, какво ще се случи, като излизаш, като ходиш. Толкова неща си призна. Отиваме директно към следващия въпрос. И Ивайло, ти как си шотовете? Един за сега. Да. А ти няма ли нищо да пиеш? Каквото стане? А, верно. Той защо не пие само ние пие? 31. Айде ще пия с тебе сега, че нещо пресъхме. 31. Айде, това зрението ще го пробваме. Айде, на здраве. Айде. О, 31 е предизвикателство. А, така. А трябва да си покажеш плочките. Имаш ли плочки? Имам плочки. В банята... В момента нямаш ли плочки? На корема? Имам. Еми... Ама, то е много важно при плочките светлината. Осветлението ли? Да. Ще го наредим осветлението. Горе имаме най-добрия осветител на плочки, който може да съществува. Що мен ме кара да изглеждам добре? Представи си за какъв осветител става въпрос. Наистина ли? Да. Аплодисменти за почките на Ивайло, дами и господа! Аплодисменти! Клементина, ти
си малка, не гледай. Гледай. Има и кабел обаче. Кабел е супер. Аз исках да видя те в банята. Нали? Това не те впечатлява. Банята са по-добре подредени. Благодаря ти, Ивайло. Ето това, така се прави в секси петък. А следващото нещо и за твоите плочки, най-вероятно. Аз нямам плочки. Пак по-добре. По-добре. Пак изтървахме. Добре, сега си ти на ход. Еми да. Завъртам и пак ще пия. Между другото, наистина, жена с плочки не е нещо. Бе, май не е яко. Е, може пък да имам плочки и да съм ви излъгала. Не, гледи сега. Не. Яко е, яко е да има преса. Да. Мисъл, нали, това дето е, е така жац, само да. Отстрани, нали, се вижда да, мускул. Обаче... Е, това е супер. Обаче тук да ги е наредила, не е толкова яко. За жените, всички жени са красиви и ги обичаме и са прекрасни. Казваме нашите впечатления, да. Какви са и това е единственото нещо. Абе, комплексиращо, не комплексиращо. Аз съм дебел и какво да направя? Е, това е. Сега се оп, завъртам. Че се разсеяхме с тия плочки. И... Хубаво завъртях. Да. Хубаво завъртях. А! Нулата! Е... Сега само ти пиеш. Това са два шота. Смисъл? Как така? Два шота са това. Няма ли нула? Два шота са. Два зелени шота. Не, искам един червен. Може ли? Един червен? Добре, аз ще изпия един зелен тогава. Че на мен е много, наистина много ми се услади, бе, хора. Сега, благодаря ви, колеги. Извинявайте, че няма и за вас, но се случва често. Ако имаш възможност да спиш с която и да е българска знаменитост, коя би била тя? От всякаква сфера. О, супер трудно, откъде знам? Що да е трудно? Аз не знам. Ма защо българска? Не знам, аз не съм си мислила. Добре, да. Не мога да не мога сетиш за българска, която да си. Е, Виктор Божинов, като си говорил с него по телефоника, ти изреждал звездите, не си ли казала примерно за Рачков? Не. Е, сега много исках се запозная с тия хора, ма чак пък това. Ти пък сега с тия въпроси. Баба ми го гледа това предаване. Еми тя вече баба ти казва, айде бе момиче, кажи го този Захари Бахаров най-накрая. Кажи го! Не, не мога да кажа, не знам. Добре, световна знаменитост тогава. Световна знаменитост. Да. Аз вече бях с Брат Пит днеска, така че не може. Верно ли? Да. Ама щях да кажа наистина Брат Пит. Е, може. Не, не можеш да кажеш Брат Пит. Мое. Ай не си в Тибет. Колкото разбрахме. Не. Да. Хоакин Феникс. Хоакин Феникс. Да. Падаш си по кривации. Да, много. Разбирам много те харесва. Напълно. Разбирам те напълно. Ще кажа и аз, биха май да стига вече. Цвети ти как си с Хоакин Феникс? Аз, понеже остана свободен, ще поема Бекъм. Добре, завъртаме рулетката. Хубаво, че шотовете свършват все повече и повече, настроението се качва все повече и повече. Номер 20! 20? Е, това е оранжевото, мога ли го взема? Може, може. Заповядай, пи. Кое е най-нестандартното място, на което си правил секс? Имаш ли такива? Има и съм класик. Класик повече. Да. Не, на повечето хора така. И то реално погледнато повечето нестандартни места са плажове, туалетни и такива. Да, виж, но... замислил съм се за самолет. То е нестандартно място. Да. В туалетна на самолет. Да, или... за туалетната. Ако е бил празен полета, може и... Виж, ако имам наистина чартерен полет някакъв. Но наистина самолет, може би. Всичко наред ли е с вас? Да, бе, да. Много са хубави диванчетата. Който е хубави диванчета? А твоето кое е? Няма нужда да пиеш. Кое е моето нестандартно място? Да, имаш ли такова? Палатка. Това е толкова неудобно в палатка. Да. Еми, гадно е. И всичко се чува. Да. И всичко се чува. Ема това е интересно. За кого? Защото за мен за съседите. Ако Иван Цонев ме гледа, да знае, че не е хубаво да се чувате. Не е хубаво, Иване. Въобще не е хубаво. Палатка е твоето място. Да. Правим едно последно завъртане и тримата ще пием шотове. Така че... Добре. Да видим как вървят нещата. Много ми е приятно да си говорим за тези работи. Трябваше да си направим един подкаст. 31. Айде всички да взимаме шотове. Цак. То между другото е при мен. Червено. Не, вземи го, вземи го. Аз искам такова. Аз това не знам какво е. А, розовото. На здраве за всички. Айде. На здраве. Майко, това е вино. Оклепа ли се? Олях се. Добре, последен въпрос. Чакайте да го видя. Така, любимата част от мъжкото тяло, коя ти е? Врата. Врата ли? Да. Добре, на мен една жена ми каза прасец. Прасец? Да, но ми стана странно. А на тебе? Коя женска част от тялото? Коя част от женското тяло?
Не знам. Чай, ти нещо забленува изглежда. Да, точно. Която е любимата? Не, може би не мога да така да под... Цялата жена ми харесва. Цялата жена, целият брат. Има нежна кожа. Аз съм на ключица и на... Глезени. Благодаря на Ивайло и на Клементина за този изключително секси разговор, който направихме с шотовени аплодисменти. Пуснете отгоре да ги чуем! Дами и господа, ние се връщаме след малко. При нас студиото ще влезе Десита и ще си играем на какво ще видите след малко.